I was special. Save the orange to find a sword. I'm back. I want my hair off. Is that what I mean? Guess what? They're like monsters. Ah, cool. Someone wants to be friends. Who loves treasure? This one. Come with me. Storm się uczyli długo, jak podzielamy się. World Champion, Storm się uczyli Ride the Lightning. Сюда. Poor champion, gave you to save the world. Ако ты кефи я нямаш, можешь да ми гледаш стрима и да се научиш как се играе. Аз не съм много добър, но съм понаучил някои неща, защото я имам от... Hi, your mother. Mario. Съм
Ну, дорогие, не знаю. Нас выходит сквозь структуру. Давай. The weather balloon. Nature's spy. Let's bring it in. Let's find the landing site. Landing site spotted. Nice find. The landing site is somewhere in this zone. You search on foot and I'll search from above. Any attacks from the storm's creatures could corrupt the data. You'll want to build defenses around the balloon's landing site. Passar, eu vou te dar um pouco. Eu vou te dar um pouco. Eu vou te dar um pouco.
out. Fort's under attack. Так, пучка, если он не знает, что с сучка, то с чего я кибил на эти молоты. Как просто в челленджи ты? Complete chest mission и complete chest storm shield defense. Не, не надо мне его написать. Сейчас я буду на полу, я буду там кучу воды еще стану. Так, пичу на него просто кнопка. Мозги. Опа. А за что я слышал так пичу, да? Посмотрим, чем еще он расстанавливает. Это да, вот это ваш мукат катается. Пензонги проверка не Stand by for an important weather alert. Не, я сейчас возьму патку, потому что чуть по одной стороне не видно. Надо аж чуть не отвечать, чтобы эта патка-то... Печала. Ну, вот раз мы это чупим. Хм. Какой ты был? Какой ты был, значит?
Das sieht schon bekannt aus. Stand by for an important weather alert. The balloon has landed. Hey, we just defend that data. Looking good.
No more bullets after this. Sorry. Me? Ne on patrón de ti. Deadlier by the second. Oh, no. They've shredded our server. Better luck next time, I guess. Защо има толкова слаби хора? Защо сте толкова слаби ключове? Не мога да видите. Тихо се чувам, а така по-добре ли се чувам с петек? Про чемпион. Пиши в чата дали така се чувам добре. Така по-добре ли се чувам? Така по-добре ли се чувам? Чувам. По-добре ли се чувам, ако не да си... ще си увелича микрофона. Не, то ми е на макс. То ми е на макс само. What the fuck, база? Каква е тази база по дяволите? Какво ти е? Нападат зомби. Аз имам патрони.
Another wave coming soon. Prepare for an attack from the west. No. Видим, че двама човека вече бъде стрима на Стейб за Лънгът. Здравейте, пичове. Викайте си моите краски. Ако нямате Стейб за Лънгът, може от мен да се включите. Аз с тези
написал 106, значит 57,